Хора, в другите клипове започвам различно, но този клип е по-важен. Тук е все едно се както винаги, но сега важно за това, което качвам. Може би сте гледали първи епизод на Xenocraft Survival. Важното е, че клиповете, които се провеждат там, ще бъдат спряни, понеже имаме проблем с оунъра. Да, и важно за това, което качвам сега да кажа. Ако ще оставим първи епизод на Survival, ако някой иска да го гледа, но няма да снимаме повече. В смисъл, ако искате, ако клипа събере 100 плюса, ще направим още 2 епизода в Xenocraft. Но иначе това е края на Xenocraft поредицата. Ще снимаме в PureBG, ще снимаме в TwoLegit, ще снимаме и в други интересни сървъри. Аз ще качвам и на моята синглплеер поредица. Така че да знаете, това е важното, за което искам да кажа. Да знаете, ще се снима и на още игри ще снимам. Ще снимам на Saints Row. Ще снимам и обаче главно на Saints Row ще снимам. Мога да снимам, кажете, предложете игри, само да не са от сорта League of Legends, World of Warcraft и Assassin's Creed. Добре, това е което исках да ви кажа. Абонирайте се, дайте положителен вод, ако искате да снимаме на Xenocraft. И това е от мен.